България е известна в цял свят с красивата си природа, богатата култура и великата многовековна история. Нещото, което впечатлява всички чужденци, са ритмичните ни и волни песни и танци, които включват както бита и културата на народа през вековете, така и вътрешните проявления и белези от всички чувства, мисли и настроения на танцора, изразяващи типичния характер на българина. Благодарение на българите, които се славят с отличните си умения като танцори, танцът на народа заема една важна и неотменна част от ежедневието и живота на всички. Българският танц е считан за метод, чрез който човек се съединява с природата. Още от древността и до ден днешен танцът носи послание, разговор и чувство. Българските народни танци и песни са изключително красиво изкуство. Най-голямото ни богатство обаче е разнообразието на фолклора. България е разделена на 7 фолклорни области – Северняшка, Добруджанска, Тракийска, Шопска, Македонска, Родопска и Странджанска. Във всяка от тях песните и танците имат свой собствен характер. Богата на фолклор е и област Пазарджик, а емблемата на регионалния фолклор, без съмнение, е ансамбълът за народни песни и танци Пазарджик. Вече 40 години той се ръководи от Атанас Чулаков. Той с умиление и много емоции разказва за годините, в които е част от ансамбъла. Петя земя българска, обаче толкова много песни и танци, изключително богат и разнообразен фолклор. С характерния и мелодичен велинградски двуглас, богатата пазарджишка орнаментика, бързите и виртуозни инструментални мелодии и неповторимото пазарешко криво хоро, лиричните средногорски танци, ето това е предпоставката за създаването на ансамбъл Пазарджик. Той е създаден веднага след създаването на ансамбъл Филип Кутев и един наш съгражданин Александър Начев с възрожденски дух и младежки ентусиазъм създава ансамбъла през 1955 година. Въпреки трудностите, той успява през 1962 година да издейства щатни бройки за оркестъра и солистите и смятаме тази година за началото на професионалния ансамбъл. След това през 1968 година ансамбълът става изцяло на щат към Окръжния народен съвет. И така и до днеска ансамбълът е създаден за издирва, съхранява и популяризира безкрайно красивия и разнообразен пазарджишки фолклор. Смятам, че досега ние успяваме да вършим това, но освен на тази задача ние се превърнахме в един методически център на всички фолклорни състави от Пазарджишки регион. Една от причините за това е, че около 20 души артисти от ансамбъл и ръководители ръководят любителски състави в Пазарджишки региона, оказват методическа помощ. През 2001 година създадохме една неправителствена организация Общество за музика и танц в Пазарджишка област и учредихме награда Сладкопойна Чучулига. С нея награждаваме изтъкнати творци и художествени колективи от Пазарджишки региона. До сега са наградени около 40 творци и около 25 художествени колективи. Освен това, ансамбъл Пазарджик разширява своята дейност. През 1993 година учредихме едни национални празници на професионалното фолклорно изкуство, в които участват всички професионални ансамбли от България, те са 15 на брой, хора, мистерията на българските гласове, Народния оркестър,
към Българско национално радио и трите академични ансамбъла от Пловдив, Благоевград и Варна. Последното издание, седмото, беше през 2018 година и тъй като община Пазарджик финансира това събитие, трябва да намерим пролука, да намерим средства, за да продължи през тази или следващата година осмото издание на тези празници. Освен това, сме създали две програми. Едната програма е за задоволяване културните потребности на селата от Пазарджишка община, там където, откъдето вземаме фолклора и ние сме длъжни да покажем нашата продукция пред хората от селата, които са носители на фолклора. И когато имат празници в селата, ние изнасяме концерти безплатни за съответното селище. Другата програма е образователни концерти за децата от Пазарджик и общината, където ние се срещаме с децата и ги запознаваме с красотата на българския фолклор. Създава се един диалог между публиката и сцената, даваме награди и така децата научават нещата по-директно и по-емоционално. Общо взето това са нещата, които искам да кажа за ансамбъла, но още нещо, което да споделя, че ние, ръководството на ансамбъла, сме един екип, за който няма никакви художествени проблеми, защото работим повече от 30 години заедно. Не напразно ансамбъл Пазарджик всяка година има изяви по Българска национална телевизия, в НДК, зала номер 1. И непрекъснато ни търсят за концерти в цялата страна и в чужбина. Ние сме едно семейство, което работи всеотдайно и с голяма любов към българския фолклор и към своята публика. Наричате танцорите, певците, хората от оркестъра ваше семейство. Представяте ли си живота без ансамбъл Пазарджик? Какво да кажа? Аз съм вече на пенсионна възраст и все още смятам, че съм полезен в ансамбъла, защото имаме начертани много неща. Ето, предстоят националните празници на ансамблите, предстоят наградите Сладкопойна Чучулига и докато съм полезен ще работя, докато ме траят, разбира се. Но смятам, че за сега имаме един здрав екип, ръководен екип на ансамбъла, който така води в правилната посока този творчески колектив и имаме успехи не само в нашия град и в региона, а и в цялата страна и в чужбина. От колко члена общо е това ваше семейство? Ансамбъла с мен заедно 51 души. Нямаме технически персонал, това е голямо неудобство за нас, но при нас всеки един извършва по няколко задачи, както диригента на хора е и певица, диригента на оркестъра е и оркестрант, хореографа е и танцор. Но смятам, че тези неудобства не се забелязват от публиката, защото ние се стремим всеки един концерт да го покажем в пълния му блясък. Независимо той дали е в една читалищна сцена, дали е на площада или на най-голям форум, примерно на НДК, зала номер 1, или в чужбина. Преди да застанете начело на ансамбъл Пазарджик, бяхте ли негов член по някакъв начин? Не. Аз съм завършил музикалната академия в Пловдив и дойдох в Пазарджик като председател на окръжния център за художествена самодейност, който вече не съществува. Но като такъв, аз се запознах, имах възможност да се запознаеш с всички творци от цялата страна, от София, творческите състави и това ми помогна много в работата в ансамбъла. През 1982 година започнах работа в ансамбъла, вече 39-40 години. Смятам, че все още съм полезен, но това ще покаже и времето и хората около мен. Цялата
Цели семейства минават през Ансамбъл да, Пазарджик. Да. Интересно е това? Интересно е. Имаме, даже в момента имаме едно семейство, майката, бащата и дъщерята. Те са в танцовия състав. Ако искате, може с тях да разговаряте. Какви са тяхните виждания, тяхното впечатление от работата на ансамбъла. Но искам да кажа, че независимо, че ръководството на ансамбъла непрекъснато така има задачата да води напред ансамбъла, но имаме и творци от артистите, които също създават произведения. Преди малко тук беше един колега от оркестъра, който прави аранжименти. Някои от танцорите правят танци, авторски произведения и от хора също. Така че ние сме един екип, който е всеки участва с всички усилия за издигането на ансамбъла на по-високо ниво. Малко останаха в България такива представителни ансамбли, като ансамбъл Пазарджик. Как успяхте да се съхраните вие? Ами, трябва да ви кажа, че тъй като аз споменах в началото, професионалните ансамбли са 15, все още се запазват. В някои градове преди промяната още закриха Габровски ансамбъл, Варненски ансамбъл, но всички останали ансамбли работят, защото те са необходими за своя регион. Те задоволяват културните потребности на селата в съответния регион. Но как ли ние? Аз искам да кажа, че община Пазарджик е така отворена към проблемите на ансамбъл Пазарджик и ни помага много и материално, и морално. Специално нашия кмет господин Попов е открит, изцяло сърцето му е открито към културата и към спорта, разбира се. Огромният репертуар на ансамбъл Пазарджик е дело както на танцьорите, така и на хореографите на трупата. От 7 години ръководител на танцовия екип е Костадин Низамов. Как се случва една хореография в такъв голям ансамбъл професионален? Значи създаването на една музикално-танцова постановка е много дълъг процес. Началото започва още с теренните проучвания, издирване на фолклор, ходене по места, събиране на материал автентичен, там много обикаля, много издирване. След това втората фаза на постановката е работа с композитора, композиторската работа, уточняване на концепцията, уточняване на темата, на детайлите, как ще изглежда постановката, в колко части ще бъде, зависи дали ще бъде тематична, дали ще бъде сюжетна постановка. След което започва се пише музиката, след като се напише музиката, идва хореографската работа. Трябва да се започне да се измисли постановката, творческата част на постановката. Като се придържаме стриктно, това е една от задачите на ансамбъл Пазарджик, съхраняване и популяризиране на пазарджишкия фолклор. Придържаме се стриктно към пазарджишкия фолклор, към близо до първоисточника. След като вече готова, нали, в главата на хореографа постановката, започва следващият етап от работата, който е поставянето. Работа с жени, работа с мъже. Тук това момент е от работния процес. След като се поставя, започва изчистване на нещата, създаване на атмосфера. Оттам идва следващият етап в създаване на постановката. Тя трябва да бъде, за да бъде поднесена на публиката, трябва да бъде представена подобаващо по професионален начин. Значи следва обличане на постановката в костюм, който също е съобразен с региона, той също е обект на проучване, на създаване и най-накрая вече публиката вижда готовия продукт на сцената, когато се поднася и което това всичко, което разказах, остава, нали, скрито и за обикновения зрител, обикновената публика. Те виждат крайния продукт, който ние трябва да представим по най-добрия начин. Това е един много дълъг процес, много дълъг процес и много, много приятен за хората, които гледат, и свързан с много труд и пот за колегите, които
трябва да го представим на сцената. Строг хореограф ли сте вие? Строг какво? Значи трябва... Аз съм преди всичко в залата, танцовата зала, както и... Това е мой принцип, трябва да има ред, като насякъде. Трябва да има ред. Всички колеги са професионалисти. Те знаят това ни е работата, знаят за какво сме тук, разбираме се. Строг, по-точно така, всички си вършат работа, да и сега като се наложи понякога, нали, може така да прибегнем до строгост. От колко години сте хореограф тук? Аз съм хореограф на Ансамбъл Пазарджик от 2015 година, след като се пенсионира на нашия предишен хореограф, господин Иван Кочев. Аз съм хореограф, а в ансамбъла съм от 26 години. Започнал съм като артист-балетист в ансамбъла. След това дълги години като балетмайстор, от 97 година балетмайстор до 2015 и от 2015 вече на хореограф на ансамбъл Пазарджик. Емоционално какво е за вас ансамбъл Пазарджик? Ансамбъл Пазарджик за мен е второто семейство. Мен тук в ансамбъл Пазарджик ще минали 26-та година вече от живота ми. Аз съм започнал в ансамбъла на 20 години, така че с така по-голяма част от живота, половината от деня съм в ансамбъл Пазарджик, другата половина от деня съм си вкъщи при семейство. Значи това е другата част от семейството, така да го кажа. Някой от вашето семейство прояви ли такава склонност и любов към българския фолклор? Значи моят син, той е вече 22 годишен, моят син танцуваше в детско-юнски ансамбъл Елиса от 6 годишен до 18 годишен, танцуваше народни танци, така че може така нещо от мен да е прихванал, но завършено училище, приключи с танцовата кариера. Имате ли си любима фолклорна област? Естествено, разбира се, любимата фолклорна област е Пазарджишката. Тук е нашия край. Той ми е на сърцето, без да пренебрегвам и останалите фолклорни области. Всички така еднакво си ги обичам, но няма как да се избягам тук от нашия край. За танцьорите, освен работа, ансамбъла е и тяхно семейство. Георги и Гергана Ламбреви са съпрузи. Освен в дома си, те са заедно и на работното си място, защото и двамата са танцьори в ансамбъл Пазарджик от дълги години. За своята любов към българския фолклор и за любимия ансамбъл те разказват с умиление. От колко време танцувате в ансамбъл Пазарджик? Той е малко повече от мене. Аз съм 18 години близо, той отива вече на 20. 21-го кърм, 21. Как се запалихте към българския фолклор и танците? Ами, да ви кажа честно, ме запалиха. Нали, майка ми ме доведе в залата на 6 годишна възраст, аз избягах два пъти, после за ушите и така цял живот. Първите два пъти не ви хареса? Ами, по ние времена имаше ред и дисциплина, харесвате ни, харесвате. Режима беше такъв, че като ти кажат влизай в залата, значи трябва да влезнеш. Ако искаш да излезнеш, пак те връщат и така. Вие кога за първи път влязохте в залата? Ами, за разлика от него, аз от самото начало ми харесваше. Може би бях в първи клас, когато, знаете, минават по училищата, учителката дойде и от тогава, от как съм влезнала в залата, не съм прекъсвала. И слава Богу, това ми стана професия след това в последствие, за което съм много доволна, защото правя това, което обичам. Залата ли ви запозна и станахте семейство? Честно казано, ние се запознахме с него в хореографско училище в София. В Пазарджик не се познавахме, бяхме в различни детски състави. И когато отидохме в София, тогава вече разбрахме, че и двамата сме от Пазарджик. И малко по-късно, в 10-ти клас, арахме гаджета. До ден днешен вече имаме семейство, две деца. Вашата дъщеря също е тръгнала по вашия път. Вие ли я накарахте или тя сама изяви желание? Ами, проблема беше, че тя сама изяви желание, не имахме други намерения за нея, обаче кръвта вода не става и така. Понеже майка ми е аптекарка, исках да направя аптекарка, защото няма пенсиониран аптекар, обаче в един момент тя каза, че не може да стои на едно място по 8 часа и продължи да си танцува. Преди това, нали, малко си танцуваше един състав, после в Чудесия и така, Благоевград и така нататък.
Танците от коя фолклорна област в България са ви любими? Естествено от нашата. От нашата, разбира се, плюс това е една от най-богатите и най-широко обхващащите. И това ни е и в кръвчицата, така че естествено, че всички области са ни любими, но нашата си е наша. Пазарджишката област всъщност. За мен тя се води тракийска, но нашата пазарджишка област, ние много сме имали спорове по този въпрос, защото за мен трябва да има обособена и пазарджишка, наистина, защото обхваща, тя закача в периферията и други леки области и така по този начин е много разнообразна, за което сме благодарни, защото нашия стил е много труден по принцип. И така. Само да отметна по този повод, че много малко ансамбли, даже и националните, се нагърбват да танцуват пазарджишки танци. Просто им е много трудно. И да искат, не могат да го направят. Айде си. Това съм сигурен. Той малко си има такъв негов хумор, дето, но има нещо вярно в цялата история. До кога семейство ще продължите да танцувате? Този въпрос се замислям в последните 2 години, защото вече сме напреднали във възрастта. Не за друго, за професионален танцор, нашата възраст вече почти не е окей. Някога при Бай Тошо, вече на тази възраст ние трябваше да сме прекратили. Професионална дейност имам предвид, нали, като професионалист, защото едно е да си самодеец, едно е да си професионалист. Ами и сега, според новите закони за пенсионирането, той има още 4 годинки горе-долу, аз имам 5-6 и за сега остават нещата така, но какво ще се случи по-нататък, не мога да кажа. За съжаление, така стоят нещата, че трябва още да се напълваме, вече не изглеждаме добре на сцена, нали? Получават ни се някои неща, но много рядко. Власт имащите би трябвало да вземат мерки, защото аз никъде не съм срещал 50 годишен футболист на терена, както и да е. Това са подробности и така, докато се налага ще танцуваме. Сега колко можем, толкова. Това е положението. На този етап... Абе, стараем се за момента... Законодател, ако има някой да научим... Само да сме здрави и има тук нови и млади попълнения, които след нас се надявам вече и те да продължат. Защото е много трудно, в смисъл... Сега малко ще влеземе в политиката, но заплатите наистина са много ниски. И е много жалко за младите хора, които искат да се занимават с това нещо, като професия, разбира се, защото тук се хранят, а в същото време като доход е много слаба история. Много зле. Изключително зле платена. И се радвам, че все още има такива хора, които наистина искат да я работят тая работа, защото ако не се вземат мерки, не знам. Проблема е, че се убива ентусиазма от младите хора. Нали, една година, две, три, пет завършваш, с тия никакви пари къде взимат, почват семейства да създават, да, не може хран семействата. Като нас, които сме вложили абсолютно всичко ни в тази професия, след това сме учили средно специално, после висше образование, ти влагаш стреса, влагаш емоции, всичко. И накрая, когато това ти е професия, трябва да се издържаш, не можеш. А го искаш. И затова се налага след това допълнително да се включват разни други доходи от някъде. Но за сега всичко е наред. Ето, ние сме пример, че се справяме. Да, има начин. Има начин, да. 2, 3, 4 работи, денонощни, на сцената, на обектите и така нататък. Има начин. Нали, ако му се занимава на човек. Потомствен танцор в семейство Ламбреви е и тяхната дъщеря Габриела. Габи, от колко време танцуваш? От първи клас. Общо взето вече 20 години някъде. Сама ли реши или родителите ти? Не, те даже нямаха никаква идея. Аз бях навън с моя приятелка, майка я забра и каза, че ще я води на танци. И аз тръгнах с нея. Прибрах се вкъщи и казах на нашите къде съм била и те... Къде? При кого? И така започна всичко. Ще продължаваш ли да танцуваш? Да. С това съм се захванала, откакто съм завършила, общо взето. Това е моето нещо, това е моят живот, сцената, танците. Завърших хореография, така че продължавам напред. Освен танцовият състав, огромен репертуар, който представя уникалното фолклорно богатство, имат и певците на ансамбъл Пазаджик. В репертуара им присъстват творби от всички области на България.
Като численост сме 14 певици, като 15-та съм аз, която наред с диригентската си професия пея редом с всички в хора. Имате прекрасни песни, откъде ги намирате? Ами, значи това е нашата задача, все пак това е нашата мисия в професията, която сме избрали, да ходим, да обикаляме, да събираме, да издирваме това, което... То няма нестойност на народна песен, но такива, които биха ни представили, нали, които могат добре да се обработят за много, много гласове и да представят все пак нашите професионални качества. Не искам да кажа, че автентичните песни са по-малко качествени, напротив, те са основата, те са извора, от който ни черпим. Така че обикаляме региона, търсим песни, след което те подбираме ги, нали, за случаите, за които са ни необходими. Оттам се дават на композитор, който да ги обработи, след което ги взимаме ние. Както успяхте да видите, сега ние пеем една песен на прекрасният композитор Стефан Мутафчиев, който не е вече между живите, за съжаление, защото аз бих казала, че той е един от колосите в българската народна музика и особено в песенното творчество. Това е една прекрасна песен, която е написана точно за този хор, по времето, когато той беше консултант към Пазарджишкият ансамбъл. И тъй като, може би разбрахте, че ни тази година имаме 60 годишен юбилей, и аз смятам, и това е наша политика на всички певици заедно, че никога не трябва да забравяме откъде сме тръгнали, никога не трябва да забравяме композиторите, които всеотдайно са работили, нали, все пак за развитието на този състав, и смятаме, че винаги, когато има такъв повод, ние трябва да ги представим. И сега възстановяваме, силно казано, тъй като състава е подмладен, когато е поставена песента, са били и други певици, може би има една-две така моята възраст, които сме я разучавали тази песен, но това не означава, че трябва да се върнем отново, да припомним, да изработим. И вие видяхте един такъв процес сега на възстановяване на тази песен. Възстановяване, примерно, за една-две певици, другите просто я учат сега. Така че не беше в художествено изработена песента, но това е нашия процес. Вие го видяхте в истинския му вид. Това е нашата работа. Вие самата имате ли си любима песен? Трудно ми е да кажа, че имам любима песен, тъй като все пак стажа не ми е малко. Имаме възможност да работиме и в други състави, където се пеят много различни песни. Особено на момента не мога да кажа коя е любима, но тъй като в момента сварихте една, да, бих казала любима, и бих казала, че песните, на които е обработил Стефан Мутафчиев, наистина са ми любими, и не само на мен, това биха го потвърдили и колежките. И аз съм заявявала много често, че той няма лоша песен. Която и да е песен, тя, и аз бих казала, че той е един пример за несложни обработки, но винаги мелодични, винаги се приемат от всякаква публика. Тъй като не подценявам и сегашните композитори, които, нали, все пак имат иновативно мислене, работят с други средства, хубави са нещата, но много е деликатно, нали, все пак, и когато и публиката по-различно ги приема, докато на Стефан Мутафчиев няма песен, която да не се възприеме и се усеща посланието, което той изпраща с своите песни и с обработките си. И за мен той е един велик, велик композитор. Не пренебрегвам и другите, и Кирил Стефанов, и Коста Колев, и Филип Кутев. Да, те си имат, всички имат своите заслуги, но тъй като ние сме работили пряко с него, защото той имаше доста така добро отношение към ансамбъл Пазарджик, много направи, много остави, и ние сме длъжни да правим, да пазиме това, което е направил, защото наистина е стойностно. Пазим и други песни, като Закъсняла е лалица на Кирил Стефанов е обработка. В момента не ми идват други песни на други композитори, и Георги Андреев, и Пейо Пеев, и Стоян Пауров. Също бих казала, че един
млад човек, много добър който, композитор, който според мене, от това, което съм чувала като негови обработки, той следва примера на Стефан Мутафчиев. Много ли труд стои зад едно финално изпълнение на дадена песен? Ами да, разбира се, но ако трябва да направя анализ в годините, мога да кажа, че имаше период във времето, когато състава имаше и не професионалистки, в смисъл не завършили професионално, нали, фолклор, които не познаваха нотите, и тогава процесът беше малко по-дълъг, тъй като се повтаряше, те наизостяваха по-бързо, но нещата се компенсираха от това, че колежките, които познават ноти, гледат и по-дълго разчитат на нотите, докато другите по-бързо наизостяваха. Но би казал, че тогава беше малко по-дълго процеса, докато сега всички са нотно-грамотни, всички са професионалистки, завършили висше образование повечето. Така че работата не е толкова дълга, но се изисква все пак своето да се разучи, да се постави най-напред гласово, да се спеят, след което събрани заедно, спяването, най-важно е интонационно да се пее. Вярно, след което вече се преминава към художественото изграждане на една творба. Музикантите са изключително важна част от ансамбъл Пазаджик. Те изпълняват с успех обработки на автентични образци от Пазаджик и региона, написани специално за тях. От колко години сте диригент? 25 години вече. А от колко години свирите? Може би 40 години вече. От 10 години ще съм започнал да свира. Кой ви запали по фолклора? Не ви разбрах. По фолклора кой ви запали? Ами, аз съм от едно село тук, Пазарджишко, Бъта, и имаше много добра самодейност. Все случайно стана така, един ветлар дойде една вечер да свири, а той след това се показа, че от ансамбъла, и така започнахме, една група малка. Направим един оркестър, 10 човека, и така, след това вече музикал, широка лъка, след това казарма и Пловдив, музикалната академия, и вече 85-та година съм Пазарджик ансамбъл. Колко музиканти ръководите в момента? В оркестъра? Да. В оркестъра сме 12, с мен 13. Имате ли си любима фолклорна област в страната? Мелодия от там, музика? Народната музика е... Българската народна музика, тя е безкрайна, просто не може да се раздели. Допадаме повече, може би, шопската, тракийската, защото ние сме този район, Пазарджишкия, който той е смесица. И той не допада повече, обаче изпълняваме всякаква музика. Нашия оркестър тук. По колко часа на ден репетирате? Колко? По колко часа на ден репетирате? 4 часа сме в ансамбъла и след това само подготовка, който има нещо за довършване вкъщи. С тази разлика, че много колеги се занимават допълнително с други състави, ръководят школи. Това е, мисля, че основната задача на ансамблите. Да подпомагаме, да развиваме, доколко може да запалваме малките да се учат, защото в последно време има един отлив, се усеща. Магията на ансамбъла за народни песни и танци Пазаджик е позната в различни точки на Европа. С огромен успех музикантите са гастролирали многократно в Русия, Германия, Франция, Полша и страните от Балканския регион. Навсякъде в чужбина ни посрещат на крака и изпращат, защото нашия фолклор е толкова красив и разнообразен и непознат за тях. Но искам да ви кажа, че най-много ни вълнува реакцията на нашата публика в нашите села, откъдето ние вземаме песните, танците и свирните. Така че най-важно за нас е оценката на публиката в нашия регион и в България. Така. Най-големия ваш успех сега на Прима Виста? Най-големия успех е наградата Орден Кирил и Методий, първа степен. Златна значка и златен медал, кристална лира на ансамбъла, златна лира, въобще всички големи награди
за фолклор в България издадени са, е получил и ансамбъл Пазарджик. Тази година ансамбъл Пазарджик ще чества 60 годишен юбилей. През всичките тези години е осъществил хиляди концерти у нас и зад граница. Така ансамбълът се утвърждава не само като средище за съхраняване и популяризиране на огромното песенно и танцово богатство на своя край, но и като стимулатор за развитието на творческия потенциал и на други състави. И ако можем да опишем ансамбъл Пазарджик с няколко думи, то те безспорно ще са традиция, красота, ритъм и огън. Огън от любов към българският фолклор.